Тази седмица предизвикателството ще е следното. Ще направим нещо като дигитален детокс, като ще следваме няколко правила. Едното е, ще може да гледаме рилове, тиктоци и подобни само в определен период от време за 30 минути през целия ден. Ще може да отговаряме на съобщения, тъй като така главно си комуникирам с повечето ми приятели и познати. Другото е, ще правим по една скучна задача. Също няма да може да слушам музика, докато се храня, докато вървя на някъде. Да, тази част ще е интересна, тъй като аз по принцип постоянно слушам музика. Ще видим как ще се справя. Приключихме един час по-рано лекцията и сега не знам какво да правя. Сигурно ще се разхождам из университета. Хора, взех си пуканки. Так му минах през двора на университета и мисля, че си намерих занимание за неделята. Часът е 8 без 5. Започваме с скучната задача. Имаме последна около минута. И ето, времето изтече. Иначе очудващо не ми беше неприятно. Да, странно. Първият ден бих казала, че мина сравнително лесно, но според мен това се дължи главно на факта, че имах доста занятия в университета. Вторият ден също върви доста добре, макар че имаме малки затруднения с неслушането на музика, но сега ще се оправдая. Това е главно заради моя съквартирант, който реши, че ще свири на китара и да. Часът е 9:05 и започваме днешната скучна задача, която е чертане на линийки. Стана и 25. Не успях да запълня цялата страница, ама пак мисля, че имаме подобаващо количество чертички. И също пак, както вчера, не ми беше скучно. Ще видим следващите задачки как ще са. Ден трети от предизвикателството. Днес отново нямам часове, така че ще трябва да уча вкъщи. Аз съм изморена и ми е трудно да се концентрирам. Късният следобед трябваше да сме на workshop за правене на кафе, но той започна по-късно и вместо това решихме да отидем с едно от момичетата от Еразъм обмена да се разходим. Дойде време за готвене. Ще се правят нудли, спагети под прикритие, с каквото си избрах от хладилника. Азиатски микс зеленчуци, месо и такова някакви подправки. Готови сме с храната, сега хапваме и после време за скучната задача. Часът е 10:01 и е време за рисуване на спирала. Спиралите нещо не ми се получиха, но идеята за неотделянето на молива от листа беше запазена и това е крайният резултат. Пак не ми беше скучно, може би защото имаше малка доза креативност в задачата. Тъпо приключих лекции и ми беше много трудно да не засмя. Личи се, че вече съм в ваканционно настроение. Да, беше предизвикателство да не гледам рилове. Отиваме към университета на безплатен концерт с традиционна турска музика. Нямам търпение да гледам. Беше невероятно. Определено щях да съжалявам, ако не бях дошла. 10:22 е и е време за скучната задача, която сигурно е най-скучната за тази седмица. Ще чета документ без да пропускам части, като в случая документът е условията за ползване на Google Analytics.
10:42 и не че нещо, ама бях абсолютно права. Беше много скучно и сигурно се прозях над 30 пъти. Да. За сега това е най-скучната задача за седмицата. Съквартиранта най-накрая спря да свири и сега ще се готви. Ще правим дюнерче. Часът е 10:45 и днешната скучна задача ще е гледане на тавана 20 минути. Много красив таван. Часът е 11:05 и с моя другар гледахме тавана и честно казано беше малко трудно да гледам точно тавана, без страничните стени, но да, справихме се. Не е най-скучната задача, ама не е най-интересната. Ден 6. С наближаващите изпити е по-лесно да не гледам рилове. След обеда отидох на шопинг, като си взех не малко неща, но мисля, че е доста разумна цена. Настъпи най-вълнуващата част от деня. Ще борим ориз! Ето така изглеждат 100 зранца ориз. Продължаваме с боренето. 200, 300, 400, 500 и 600. Преброихме 600 зранца за 20 минути, което не е и 1/5 от тази чашка. Ако някой е успявал някога да преброи в цяла чашка шот зранцата ориз, моля да пише тяхната бройка в коментарите относно задачата. Не беше толкова скучна, беше даже интересно, любопитно колко ще са в цялата чашка. Отивам към университета за Международния ден. Много се вълнувам как ще, какво ще има и ми е много интересно дали ще има български щанд. И хора, познайте, имаше български щанд. И последното скучно предизвикателство е да си прегледам рекламните имейли и да изтрия част от тях. Накрая изтрихме 253 имейла за 20 минути. И дойде края на предизвикателството. Определено си имаше своите трудности, най-вече частта с неслушането на музика. Дали ще продължа да гледам толкова рилове, колкото преди? Мисля, че следващото предизвикателство ще ми помогне така да поддържаме прогреса от тази седмица с намаленото време на рилове. А относно частта с неслушането на музика, определено няма да продължа така, защото ми беше много трудно и много ми липсваше музиката. Ще се радвам и ако някой от вас пробва предизвикателството и сподели своите резултати в коментарите.